Негативна от ниска скорост с излизане пред бекфлай. Хайде, Игнат, давай! Добре, това е бекфлай, сега интензивно отпускане. Интензивно отпускане. Това е. Хайде, курс към слънцето. И повтаряме. Значи негативна да направим. Ти направиш сейф. Тоест едната ръка долу, другата горе. Хайде, по-бързичко. По-интензивно да загубиш скорост. Вече знаеш къде е точката и просто едната надолу, другата нагоре. Бърза. Хайде пак. Добре, бекфлай. Бекфлай, бекфлай, бекфлай. Много добре. Плавно отпускай. Отпусни до край. Значи малко по-плавно трябва да отпуснеш. Айде, посока лодката. През ляв, за да се отдалечиш от другото крило. През ляв, за да се отдалечиш. Добре, или през десето ти го виждаш. Айде, негативно от прав полет. Бекфлай и излизане. Пусни го да лети. Пусни го да лети. Това беше много чисто излизане. Айде по пътя насам един срив с веднага връщане на бекфлай и пак оттренираме излизането. Айде да лети, пусни го да лети. Дай курс към сушата. Имаш височина да се поплащаш насам, като за wing-over. Пробвай да постигнеш по-големи амплитуди. Вятър е от към езерото, към сушата, т.е. пада се странично на дължината, може да ти каташ и на плажа също така.